след спорта, по традиция в нашето предаване. Време за рубриката Изкуство и култура. Днес в малко по-различна тематика. Знам от колегата Станчо Пенчев. Добър вечер на когото казвам сега. Добър вечер на теб и на нашите верни зрители. Нали така? Днес няма да обърнем внимание на някои. Днес ще сменим леко фокуса, да, и ще говорим пак за изкуство, но изкуство в занаята. Една стара наша идея осъществяваме, да говорим за занаятите в нашия град и, за съжаление, за изчезващите занаяти. Един от тях е златарския занаят, а днес ще говорим за един истински майстор в този занаят, Гарабет Гарабедян. Гаро, както е известен на шуменци. Чието ателие е на Араста. Така е. Направихме този добре, филм. Добре, златарниците са, образно казвам, грубо казвам, златарниците са много в нашия град. Ето, но това е проблема. Да, обаче това майстора златар. Но истинските златари са много малко, да, вече те са единици. Конвенционална стока, общо взето. Както ще разберем от филма, да. Ами, това е един общ процес навсекъде. Сега модерно се вземат време, полуготови неща, които се продават съвсем лека обработка. Докато старите майстори започват от нулата. Те просто изграждат предмета, т.е. скъпоценен предмет, пръстен или огърлие. И Гарабет Гарабедян е един от тях. Така е. А сега търговията взема връх. То няма как без нея, но... Точно така е. Ние сме в един век на консумация. Така, някак си много бързо се продава, бързо се купува. И този истински занаят, който е пренесен през столетията, запада по някакъв начин, защото изисква труд, ще видим от самия филм. Това е така висше умение, което освояваш много време. А и доколкото аз познавам Гаро, той с изключително желание и страст упражнява своя занаят. Истински майстор. Да, и към момента, макар че, нали, той вече не е на 30 години, нека не ме разбира погрешно, но това е наистина много знаков пример е неговия. Да, ние ще говорим изобщо и за неговата личност, за тези изчезващи хора, общо взето това поколение, което винаги изгражда нещо. Това е едно изграждащо поколение, докато голяма част от нещата, които се правят сега, те са предварително готови. Те само се довършват, само предаваме се търговски вид, докато при това поколение има така един дълъг процес на натрупване на знания, на умения и създаване на едни красиви предмети, на ценности в всякакъв смисъл на думата и в прек и в преносен. Ами, предлагам ти сега да видим Гаро за втори път в ефира днес. По-наблюдателните наши зрители може би го забелязаха, макар и за секунди, в един от репортажите, а именно визирам този за туристическото дружество Мадарски конь. Много интереси, ще видите и в филма. Присъства на юбилейно туристическо дружество Мадарски конь. Да, жив и здрав, както да, се казва. Така, а сега е време да го видим вече и в неговото амплуа, нали така? Истинско амплуа. Истинско амплуа. Колеги, моля видео. Работилницата не беше на улица Бела Сица, тя е тази улица, сега я няма. Наъгъла имаше един магазин за музикални инструменти и в пресечката, в едно малко дюкянче, може би 4 на 3, двама майстори работеха и аз бях първия ученик при тях. Шеф на самото ателие беше Нораер Челингирян, който приемната му беше бившата полиция. Там беше приемната, а пък работилниците работеха Хартюнча Дърджиян и Назарет Гарабедян. Те сами майсторите.
И аз, като всеки начинаещ, съм седнал до тях. То местото беше, не беше кой знае колко обширно, беше много тясно. Обаче една, по една маса сложена и се работи, като поръчките се приемат на 3-4 пресечки нагоре. Ако има нещо, то няма как, няма такива комуникации, нямаше. Аз през половин-един час отивах да взема от приемната, ако има за ремонт, ако има за поръчки, за да може майсторите да работят. Представете си колко беше тясно помещението, понеже ръчен вал имахме за вълцоване на, на злато или сребро. Той беше в съседния двор на Иван Малчев, в двора под един сайвант. Тясно помещение. Но тогава се строеше битовия комбинат, където е сега Балкан. И 70-та година, на 1 октомври, се преместихме в сградата на ПП Балкан. Там беше просторно, защото трима души се шерихме, може би, в едно 40 квадрата помещение. Беше направено много добре. И вече 71-2 година започнаха да нов прием на, на работна ръка към, златар, към златарите. И започнаха и след около 4-5 години ни бяхме към 8 човека. Като занаята, сега, колкото и да са приятни тези мои лека им пръсте са покойници вече, когато дойде време да стане една стратегическа заварка, казват, иди купи по една бира. И аз докато се върна, те са го направили. Обаче, аз съм го видял вече. Но първите месеци, значи желателно беше всеки да знаем да рисуваме. Да можем да рисуваме. И след като нарисуваме върху месингова или сребърна плочка нещо, за първи път ни дават така триончето, за да можем да режем по права линия, което е едно от много важните работи. И тогава имаше лимит, нали, то триончето е много крехко, то се чупи при леко, да, и ръката не е свикнала. И казваха лимит на ден, ден повече от 2-3 триончета. Пък то на минутата се скъсва, тъй че няма как да стане. И така, след около една година имаше, трябваше да се явим на изпит. Изпита какво е? Да вземем първи разряд. На първи разряд изискването какво е? Имаше един поминик, който е много дебел, той е от първи до четвърти разряд, но ние учихме за първи разряд как се сплавира, да речем, чисто злато, как става на 585 проба. Ние тогава той 585 не го знаехме, тогава казахме 14 карата, 8 карата, нали, те бяха държавните стандарти. И тогава имаше един хубав закон, такива непокътнати монети, обикновено френски наполеони, турски лири, нямаме право да ги разваляме. Приемчика го приема с подпис на който го предава и това нещо се праща в ОББ и на среща получаваме сплавирано злато, нали, което е, това се запазва, защото е все пак държавен резерв, е това парите, ако са пробити или има заварка отгоре, някаква халкичка, те са унищожени. Обаче, ако са чисти, подсъдно беше да не се предава на държавата. И така, вече втори, трети, четвърти, пети и вече започнаха реорганизациите. Ние преминахме към златарска промишленост, после СК бижутерия и така занаята напредвахме. Един хубав ден явяваме се на 8-ми разряд. И имаше един голям майстор, Варна, Ончук Карава на Сян се казваше. Той наистина беше един от колосите на това. Негов председател на комисията беше един инженер от София, младо момче. И аз за себе си бях убеден, че съм защитил изпита,
Но инженерчето, теоретик без практика, може ли, каза един страничен въпрос и всички са съгласни. Давам ви, каза, един диамантен пръстен. Ето така, искам зъбчето да се възстанови. Бихте ли го направили? Аз казвам, не. Видяхте ли, каза, не е подготвен. И сега то с майстора, който е практикант, каза, и аз не бил го направил. Защо? Защото, каза, трябва първо, нали, диаманта издържа, представете си, има слабо качество диамант, има и хубав. Откъде да знаем ние този уред, който е за проверка, на годината, може би един път или въобще няма да видим диамант, да купим такова нещо, то струваше 3-4 хиляди лева. Само и само да се провери, най-добре, казваш, не става. И тогава ми дадаха 8-ми разряд, искам да кажа, ако не беше той, щяха да ме скъса, защото теоретика едно твърди, практиканта друго нещо е. И после насвалиха на 6-ми разряд. 8-ми разряд не можел да има бижутерия и след 2 години казаха, който иска да се яви на 7-ми разряд. Абе, ние имахме 8-ми, свалихте ни на 6-ми, сега на 7-ми. Тъй, че... Но моето влизане в... като бижутер, защото нямам, нито баща ми беше златар, нито на майка ми страната. Аз съм закърмен като за нейчия. Баща ми беше шивач. Той е от геноцида избягал. Иначе е родом от Ада Пазар. Обаче пред него се заклани около 12-13 човека. Майка, баща, брат, сестра. И той идва в България някъде 15-16 годишен. Обаче тогава църковното обстоятелство на Шумен специално, той на цяла България, държавата едно, че ги е приела, и второто нещо, което е, че самото църковно обстоятелство арменско ги приютява около 6-7 месеца да ги храни, да ги пои, да ги поддържа, защото те нито език знаят, нищо не знаят. И по линия на Червен кръст и на Червения полумесец обявяват се, че еди кой си е в Шумен, другия е във Варна. Ако имат някакви роднини, близки, да се намерят. И тогава единствено баща ми намира свако си на сестра му мъжа. И той става един вид опечител на баща ми. Той е бил шивач и го учи на шивачество. 27-ма година баща ми става майстор, имаше от Варненската търговска камара такова удостоверение за майсторско свидетелство. И 29-та година се оженват за майка ми. Тя е от 200-250 годишен български, от България род. Тя е родена в България. Рода е много дълбоко е в България и в Шумен. И оженбат се и благодарение на тяхната любов се получаваме аз и брат ми. Жалко, че всички са покойници. Миналата година почина брат ми. Той беше на 8 години по-голям от мене. Кое ви беше най-трудно при усвояването на този, как така да се каже, тънък занаят? Едно от най-важните неща е да свикне човек да заваря. Значи, когато започнахме да работим, говоря за 67-та до 70-та година, работихме с спиртна лампа и духалка. Като тъй се малка, сега понеже не се ползва такова нещо, духалката е вътре, понеже със спирте и слагаме малко бензин, за да увеличи това, да стане пламъка по-чувствителен. И той през цялото време духалката е някъде към 30 см. Имаше едно резервуарче за слюнки. Жалко, че аз ги дадах на Държавния музей, защото вече не се ползва. Там ще бъде в полза. И
Значи през носа дишаш и през устата към пламъка. Пламъка е така както е. Нали... Само че много по-голям пламък и с върха, понеже най-топлата част е горе, долу няма. И с предмета е така е хванат с пенсета и с духа. И вече да може да заварката да отиде. Това беше най-трудното, защото без заварка някой като кажат, ами пръста на заварен ли е? Ами сега, например, ето този предмет е от две части. Това се изчуква първо, нали, първо се вълцова, за да може да докараме до 0,5-0,4,5. След това се изрязва, нали, говорим за кръгово изрязване, ето с такова, според диаметъра, колкото милиметра се иска. И ето ги плансоните, които режат, да речем, 20 мм, 16 мм, клиента казва колко иска да е балона. И въз основа на това вече се изрязва и се изчуква. И след изчукването става с такива плансони и в такива гнезда. Той се казва ещек, а това е плансон. И вече като се започне от най-голямото, докато се стигне до милиметрите. Като половин ер трябва да е. Да речем, ако тук е 18 мм, на така трябва да е 9, за да може да се получи цял кръг. И това нещо, като се направи, вече започват заварките. Заварките са тук, всяко по едно е заварено, всяка пъпка е заварена, самото долнище е заварено и вече това. Това нещо се става за около 2 дена. Нали? Не е така процедурата. Някой като кажат, може ли за утре, еми, аз по него отговарям малко особено, викам, не е браснарски салон, че трябва, е труд. Жалко, че труда не е много оценен, но това е друга тема. Важното е, занаят е с загиващи функции, което е най-лошото. Аз за това, аз имам син и дъщеря, не насочих сина си към занаята и понеже аз имах голямо желание да завърша висше образование, но времената бяха такива. Майка ми беше домакиня, баща ми беше тежко болен, брат ми беше в казармата и аз трябваше да се отказа от учение, за да работя вместо баща ми като шивач. Той става 58-59 година. И аз 9-ти клас прекъснах училище, бях в Лиляна Димитрова, прекъснах училище, за да мога да бъда в полза на семейството, защото няма откъде да се прехранва. Баща ми беше тежко болен, операция му правиха, а пък брат ми беше войник и аз трябваше да почна да работя, макар и понеже лятно време той ме вземаше при себе си да ни хайтосвам по улиците, ма да малко на занаят да се науча и аз бях започнал като шивач. Е, можех да шия панталон, де, без да го крое. Труден метал е за работа златото? И каква е разликата при работата с злато и с сребро? С златото не че е по-трудно, еднакво е, обаче златото е по-прецизно, трябва да си по-внимателен, защото среброто е евтин метал и да се развали, дали, претапя се пак. Както и сега, например, аз съм го, от баща си съм го наследил, защото той за наечие беше, винаги се допитваше до майка ми, това харесва ли ти това? Аз същата работа, съпругата ми тук като работеше, това харесва ли ти? Не. Стопяваме наново. Тъй, че тя беше един критерий за мене, но дето казват, първо ти трябва да си харесаш производа, после вече да го дадеш на клиента. То клиента може да е претенциозен, обаче ти за себе си, ако си изпълнил всичко, значи си доволен. Но има моменти, когато не може да стане всичко. Откъде идва този занаят при арменската общност? Това е от столетия.
Ами, дето казват, всеки хваща на работата лекото и на хляба мекото, но това не е мек хляб. Тук трябва много труд. И затова от тези 8-10 човека, като бяхме в битовия комбинат, после като се разтурихме, останахме само 3-4, които работят. Даже в момента ние сме само 3, които работим. Но не искам да се хваля, единственият работещ останах аз. Защото всеки гледа да вземе полуфабрикат от тук, от там, то, дето се казва, от улицата да го хванеш, полуфабриката за нула време става предмет. То не е занаят. То е... Но, когато го направиш от А до Я, тогава вече може да се каже, че си занаятчия. Гаро Гарабедян го познавам много отдавна, още от детските години. Е, пораснахме вече, да, както така повелява законите на живота. Сега познавам го много добре и като организатор, и като майстор. Но като майстор той се изявява отлично, като златар. Мога да кажа, че последен мохикан в Шумен, който се занимава с златарство, изработка на злато. Всички други станаха търговци на злато. Малко неудобно, но това си е факт. И после той е единственият майстор на очила в областта. Всички очила, които имат нужда от ремонт, щупена рамка, стъкло и така нататък, трябва да отидат при него, поправя ги. Как е започнало? Сега, например, старите майстори, те бяха комбинация между часовникар и златар. Ремонт на часовници и на златни изделия. Нали, поне 3-4 познавам, които бяха тук по Казанджийската улица. Наистина, големи майстори, но тогава всичко се правило на ръка, което е изкуството. А не да го вземеш, само да го преправиш, айде да заминава. Понеже е традиционен занаят, затова питам. То така останало. Сега, например, вече няма кой да поеме от арменците. Никой не се хвана. Сега тези долу, те са прекупвачи. Те нямат, за нечисто няма, което е най-лошо. Имайте на предвид, че 39-та година, 35-6-та България изпада в икономическа криза. Малко по-лошо от сега. Но тогава ръководителите, управници били доста напредначеви и здраво мислещи, освобождават занаятчиите и земеделците от данъци. И 39-та година България става Швейцария на Балканите. И затова, където, ако се прочетат дебелите книги, които са по Байтошово време, там 39-та година дават като критерии за най-проспериращо време на България. Сега, дали ще има такова време, божа работа. Аз съм самодеец от 57-ма година. Първият танц, който беше поставила покойната Сервар Челингирян, се казваше Соведаган Хаястан или Съветска Армения. И първата ни изява беше в ДНА-то на една вечеринка. Ние бяхме на 13-14 години. И тогава се зароди в нас да влезем в големия ансамбъл. И вече до казармата танцувах в арменския състав, след казармата танцувах и в македонския ансамбъл, в профсъюзния, обаче основното беше в читалище Ереван, но за голямо съжаление изнесахме концерти в чужбина, в Македония, в Югославия тогава, в Армения бяхме 2 пъти, но по обективни и субективни причини 82-а година ансамбъла се разтури. Но 2000-та година бях избран за председател на културно-просветна организация Ереван. Така, от тук от там с подхвърляне на наши бивши танцори и танцорки, решихме да създадем нов
хор. Хора беше под диригентството на Виолета Янчева, а първите костюми за хора, понеже нямахме средства, бяхме ги взимали от читалището в Преслав. Секретарката ми беше много близка, взимахме от нея, Мария Иванова се казваше, казва, взимахме от там костюмите, само казаха, не трябва да ги разшивате или да ги таковате. Само ги трапосахме, тук я сложихме по едно цвете и на първия концерт беше в читалището. Втората изява беше, Юрий Аврамов беше председател на читалище Добри Войников. Отидох при него и викам, господин, нямаме средства, има ли възможност да направим нещо? Той каза, искате ли да направим, няма да платите ни за салон, ни за нищо. Пишем на афиша Народно читалище Добри Войников и Културно-просветна организация Ереван изнасят концерт в читалище Добри Войников. Така първата ни изява беше така, която беше една приятелско подадена ръка. С Гаро Гарабедян се познаваме от детските си години. Заедно и ги изкарахме и така до ден днешен вече сме на пределна възраст, така да се каже. Заедно той беше 60-те години, беше танцор, после стана председател на Ереван, организация Ереван. И аз бях танцор, заедно танцувахме в ансамбъла. Обиколихме цяла България, във всички градове. И в чужбина бяхме, и в Армения, и в Сърбия. И така че се познаваме кътните зъби, така да се каже. Много добър организатор. Откликва на молбите на всички, помага безрезервно и какво да кажа друго, с каквото и да кажа, малко ще бъде за него. Хора тръгна много добре. 2005 година, т.е. и трета година, аз реших да направя танцов състав, като старите танцори. И събрахме се, репетирахме и излязахме на сцена на 5 годишнината на хора. Значи 2005 година беше първата ни изява. Тук в брошурката има снимка на целия на състава, който игра тогава. Ето го, даже и аз съм там. После вече поеха другата снимка. Там е сина ми с другия състав. Съществува до 2011 година. Изнесахме концерт в Дебрецен, в Букурещ, в Констанца. Това бяха наистина едни хубави години. Сетих се за още нещо. Гаро е неизчерпаем извор на вицове. Като такъв участва през 2006 година на Благолаш в Габрово. И там спечели наградата на публиката. От тогава и винаги, когато се видим и срещнем, слушаме неговите остроумия, вицове и, както казах, не изчерпаеме. Три нации според кой стадион е най-големия. Англичанин казал, нашия Уембли събира 150 000 души. Руснака казал, нашия стадион Лужники събира 100 000 души. Питат арменеца, вашия стадион колко човека събира? Нашия стадион казва, на първия ред сядат 100 000 човека. Ами на втория ред, къде си виждал арменец на втория ред? Всички си на първия ред. Как различни нации пият уиски? Англичанина пи, в чашата слага един пръст уиски, няколко бучки лед, сода и пи на бавни глътки. Американеца два пръста уиски, малко сода, много лед. Нашия българина пи 200 грама уиски на два галтока, леда на главата, содата в джоба.